Аз съм много готин. Заед съм, моля, не ска. Спри да звъниш, в отпуску съм. Я се виж къв тола съм си. Ако искаш да си якът мен, яж гъби светен угритен. А ако искаш да си кът Мишо, недей той е пълен шишо. Всичките деца ги събирам с отомазе. Няма да ми ги вземеш, каня ги с най-вкусното мезе. Ако искаш фи, трябва да платиш. Ако искаш биф, трябва да се наредиш.